Здравейте, приятели, аз съм Гроздан от PC Build и днес сме се събрали да си поговорим за ето тази дънна платка. Ето тук вижте колко добре изглежда до мен. Това е кутията, именно за HIG670 Steel Legend на ASRock. И тези от вас, които ме познават, ще кажат, да бе, ти ще говориш за ASRock, нали? Да, а тези, които наистина ме слушат какво говоря, и не само мен, Ники, Валю, никога не бива да съдим за една марка по марката като цяло. Трябва да се гледа продукт до продукт, поколение до поколение, кое е качествено, кое не е. Няма безгрешни, освен Noctua. Нали? Всичко останало, има хубави неща, има не толкова хубави неща. B450 Steel Legend за теб говоря. Но, нека да си поговорим за звездата на шоуто. Ние имаме опит с тази платка още от преди, това не е първия ни опит. Ники ползва такава в билда си в началото, когато излезе 7800X 3D-то. Той първо беше с 7700X. След това ние сменихме тази платка с един HIG670 TUF, защото искахме там, имаше една драма, помните първите билси, едните стигаха по-високи клокове, ама другите не стигаха с PBO-то, можеха да се правят, не можеха. И общо взето правихме едни рокади абсолютно безмислени, защото това му дъно стоеше много по-добре на бялата му кутия, отколкото тюфа. Но както и да е, ние се прецакваме, за да не се прецаквате вие. Нали? Това е истината. Нека да си поговорим малко за дъното. Това дъно е много овербилднато, каквото и да си говорим. Така, който иска пълните спецификации, ще ги види на екрана. Аз тук ще поговоря малко за хайлайтите. 4 NVMe-та, от които 3 са Gen 4 през PCH-а. Едно е директно през процесора, Gen 5, с един така много сериозен солиден охладител, който ние сме тествали и върши чудесна работа. В смисъл, проверено е това. За тези много горещи Gen 5 SSD-та или пък за по-горещичките Gen 4. Много бързите. Друго, какво може да се каже за това дъно? 16 плюс 2 плюс 1 фази, 70 амперови Smart Power стейджове. Нали? Като говорим за овербилднато дъно, 8 слойна платка, 8. Memory топографията е много добре, след малко ще ви кажа по какво разбрах. Като цяло нямам забележки. Нещо много важно. За тези от вас, които имат страшно много устройства, 11 USB-та отзад, плюс едно Type-C, общо 12, Wi-Fi, 2 LAN порта, 1 гигабитов, 1 2,5 гигабитов. Какво мога да кажа? Дъното е супер. В смисъл, VRM-ите са си хладнички, на 7800X 3D сме го тествали, на 7700X го тествахме, на 7700 сме го тествали. Клоковете са каквито се очаква. Поддръжката му на памет е страхотна. Сега, как разбрах, че е страхотна? Общо взето пуснах дъното, тук си правих и други експерименти с него и други работи правих. Пуснах дъното и като почна да ми прави ни проблеми на стокова памет, на не стокова памет, на тази щуротия, на другата щуротия, на третата щуротия. Нали? След това в един момент влезнах и викам, добре, в PBO-то активирах го Advanced режим и трябваше да го пусна Motherboard Control. Не мога по дяволите да разбера защо ауто не е Motherboard Control, но очевидно не е. Нали, това е един огромен минус на ASRock, съжалявам да го кажа, ASRock ще ме извинят, но имат много работа по биоса си. Античен е, аз разбирам, че има някакъв стейпъл там, трейдмарк или нещо да разпознаваем техния биос, но моля ви, оправете си биосите, върнал съм го това като обратна връзка, съвсем скоро чакам тайчи. Ще видим на тайчето как се държи биоса и за какво се случва, но на директния конкурент на тюфа, съжалявам, обаче има какво да се желае. Но, след като изключим това, пуснах аз Motherboard контрола, всичко заспа, тръгнаха си на 6000X по паметите, чудесно, перфектно, направих си аз всички тестове, тия памети след това реших на едно друго дъно, няма да казвам марката, започва с Г, да тествам нещо и то не пожела да бутне, защото паметите ми са заминали. Това ги бутна, даже и работи с тях, другото дъно категорично отказа, така че да. Memory топологията е добре направена, само да ви кажа. Така, тези памети, тук, отиват по гаранция. В крайна сметка техника всичко се случва. Това са ми тестовете памети тук. Слагал съм ги милион пъти на най-различни дана, за да мога да тествам, да правя, да проверявам. Случва се. Техника е. Така, това му е единия минус. биоса. Голям минус, поне за мен. Аз обичам, когато кажа на биоса нещо и той да го изпълнява точно. И съжалявам да го кажа, но в това отношение MSI са най-добри. Даже и Asus не са толкова добри. Откъм функционалност малко е опоскан този биос. Не, че не можете да я намерите, просто е навряна,
доста... Другото нещо, което не ми харесва е, когато реша да флашвам BIOS тук, чисто хипотетично, ако сте активирали Expo, PBO или каквото и да е, той ви казва не, върни ме на дефолт, след това ме рестартирай, след това чак тогава. В смисъл, не знам какъв е процеса, който използват ASRock. В смисъл, той си работи, флашва се. Просто те кара една допълнителна стъпка, докато примерно другите дана, в момента в който ги вкараш в флаш режим, те се рестартират преди да флашнат, махат ти всичкия клок и почват да флашват. Не ги интересува. В смисъл, тук ти трябва да го направиш ръчно, самата дънна платка ти казва, че трябва да го направиш една стъпка повече. Нали? За някой може да съм дребнав, но на мен ми правят впечатление такива неща. Нали? Когато влезем в PBO-то, нали? Пак не ме разберете грешно. Дъното си върши работата, прави каквото казва на PBO-то, можете да пипате настройките, аплайват се настройките, офсетите се аплайват, проверено е. Въпросът е обаче, че нямам представа защо ауто не е motherboard control. Бога ми, не мога да ви кажа, но с изключение на тази дреболия, която не е никак малка дреболия, дънната платка се представя страхотно, кара абсолютно всичкия съвременен хардуер, както му е реда. Единственото нещо, което не съм тествал, на колко тръгва да работи картата, когато напълним всичките 4 NVMe слота. Защото при Intel има една драничка, някои дънни платки, като им напълниш всичките 4 NVMe слота и PCI Express слота горе, почва да работи на 4X, което е проблем. Като build quality дъното е страхотно. Винаги знаем, че Steel Legend серията на ASRock изглежда много добре. Усилени слотове на паметта, усилен слот тук на видеокартата, Type-C конектор. Тук имаме две USB тройки, които и двете могат да работят, което страшно много конективити има това дъно. В смисъл за хората, които им трябват USB-та, това е вашето дъно. Едно Type-C, сега няма второ Type-C, обаче пък в крайна сметка идваме на другия selling point на това дъно, ценовия му клас. Тук Ники ми напомня, това дъно е на цената на среден до high-end B650, а тук взимаме X670E, нали, като ето основната разлика е PCI Express Gen 5-цата, 11 USB-та, едно Type-C отзад, две USB тройки на самото дъно за кутията, страшно много конективити, достатъчно вентилатори, достатъчно ARGB хедари. ASRock са изключително агресивни ценово и аз ги разбирам. Общо взето тук имаме малко момента с X570 Tomahawk, ако го помните. След тоталната издънка на цялата линия X570 на MSI, пуснаха Tomahawk и преработиха дизайна на всичките дъна. ASRock, както казах, имаха един кофти момент с B450 Steel Legend, което беше може би най-слабото от цялата B450 серия. Ако искаш да сложиш по-голям процесор, да речем 8 ядрен, имаше малко топличко му ставаше на VRM и така нататък, тук няма такива филми. Не е пестено, помислено е, има конективити, помислено е. Между другото, това е много голям селинг point за мен. Ето хитсинг е тук, защото NVMe-тата са горещи. Както ще разберете или вече сте разбрали, нямам представа кое след кое видео ще излезе. И като цяло за един mid-range до high-end build, в една бяла кутийка, в комбинация с 7800 XT Steel Legend или по-високите модели, но аз съвсем скоро ще се опитам да ви покажа 7800 XT Steel Legend беличкия как изглежда. С едно вертикално монтажче, примерно в едно бяло Ленли, или в едно бяло Fantexче, или в едно бяло Deep Coolче, което ще ви покажа съвсем скоро и то е много интересно. С един бял Assassin, да речем, Assassin 4, се получава една много така добре изглеждаща машина и както всички знаем, тия всички бели компоненти обикновено са значително по-скъпи, защото са бели. ASRock го чупят този стереотип. И тук бялото не е толкова скъпо. Бялото е на нормална цена. Колкото и не бялото. Общо взето това е. Честно да ви кажа, аз в момента съм пред апгрейд. Аз съм с Ryzen 5 3600 и с MSI B450 Tomahawk. И това е абсолютно недостатъчно за мен. Искам да мина на DDR5, искам да мина на Ryzen 7000, най-вероятно 7800 X3D и много ми е трудно да взема решение. Това е много апетитно. Аз имам страшно много USB-та вкъщи, с паструта някои минават, с едни хъбове, ей така е като Гордиевия възел, това много ще ме улеснят. USB-тата специално изключително много ще ме улеснят. Много ми трябва. Втория LAN ще го използвам, защото също ми трябва. И не знам така, виждате ли ми погледа как
Ето тук, лекичко ми теква лигата по този Steel Legend, ама да видим. Да видим дали ще е Steel Legend, ще го отложа ли още малко или ще е нещо по-high-end. Ако търсите нещо, което е конкурентно на цена, има много конективити, говорим много I/O, като USB-та, Dual LAN, трябва да ви NVMe Storage, трябва ви качествено охлаждане на NVMe Storage, Memory Support, с ръка на сърцето мога да ви препоръчам X670 Steel Legend. Пак казвам, това е редима на ASRock и така доста добре се справили с въпросния редим. Ако ви е харесало видеото, по един палец, абонирайте се за каналите ни, посетете сайта, ако имате някакви въпроси, винаги може да ни потърсите на имейл, Discord, лайв чат или по телефона. Аз бях Гроздан от PC Build. До скоро!